Читалище Просвета 1905 година, град Аксаково. Читалище Просвета, град Аксаково е създадено като организация през 1905 година. Първите негови учредители са Кънлия, Френчев, Шопов и Апостолов. Първоначално книги са се раздавали в кафенето на Симо Трифонов. През 1925 година по инициатива на учителя Венков читалищната дейност се активизира. Избрано е настоятелство, читалището получава име – Просвета. През 1980 година е наградено с орден Кирил и Методий втора степен за активна народополезна и културно-просветна дейност. В състава на читалището са читателски клуб Дневник с ръководител Ирена Дикова, певческа група Тракийка с ръководител Пенка Марчева, школа по гайдарство, школа по шевиците, танцов състав Аксаково с ръководител Георги Колев, танцов ансамбъл Изворче със Светла Тодорова, курсове по английски език, музикален английски за деца, школа по зумба, гласовете на Аксаково с ръководител Надежда Николова.